Предстои да видим, както казах, две кратки видеа, видеопрожекции. Първото е на Ира Стоянова, което се казва Три данс, танц на дърво и танц на полиетилени. Добре, а второто е да поиграем, който е филмче на Илина Перянова. Не, няма тук, нали? Няма кой да я представя, но ние ще представим филма. Но нека да каже малко нещо за филма Ира и започваме. Ще ви представя видеоклип, който се казва Танц на дърво. Той се появи, аз си взех образ на дърво и помислих за него, развиха какви стъпки. Как има семе на дърво, как то се развива, дърво се пораства, разклонява, слуша от някакви датери, след това дървото се свива и завършва да гори и става въждим. И т.е. тази история опитах да покажа с помощ на танц. След това направих още подсилващи видеоефекти и направих и музика. И това ще бъде такава цялостна компонация. И още искам да вие намерите още и други образи в този танц. И ще ви кажете след, като видите. Добре. Обратка връзка за образи. Второто видео ще бъде танц на полиетилен, защото имах един полиетилен и видях, че когато се движи много интересно. Интересен ефект се получава и след това в един ден, когато беше снегопад, беше хубаво и ходях и снимах едно видео. И с такова... как да рециклираме полиетилен, ще го ползваме за танц. Добре. Възможно употреба на полиетилен.